най-ценното, което не се купува с пари. Вашата обич, топлота, вяра в самите тях, вяра в доброто им бъдеще и в техните успехи. На добър час в живота, мили деца! След многото емоции, които надявам се и вас завладяха, дойде и краят на нашето тържество. Искам да благодаря първо на децата, които се представиха прекрасно. Благодарим ви, деца! Да благодариме на всички колеги и на всички родители, които ни помогнаха за осъществяването на това тържество, без които нямаше да може да се осъществи. И най-накрая да дам думата на госта, на нашата директорка, да дойде да поздрави бъдещите първокласници и да им връчи книжки и грамоти. Мили деца, скъпи родители! Аз не исках да свършва този прекрасен празник. Вие бяхте уникални, прекрасно бяхте, танцувахте, изненадахте ме много. Искам да благодаря за положения голям труд на децата, на екипа от учители, госпожа Захова, госпожа Благоева, госпожа Мими Музикална, новата Лея Ири. Много ви благодаря! Искрено се радвах, щастлива бях и вече съм спокойна, че сте готови за първи клас. Знаете,